8 януари 2017 година. Преди по-малко от час Гришо размазани шикори с 2-1 на финала в Бризбейн. А ние отново сме в парка Заимов. Това е пета обиколка. Минати са вече над 6 км и половина. Синоптика показва минус 14. Усещане като за минус 25. А за нас това няма значение. В момента сме в страната, където няма вятър и мога да си сложа ръкавицата да направя това клипче. От другата страна вятър е ужасен и там ръката замръзва за секунди. Това съм аз. Това е парк. Почти няма хора. Няколко дечица. Вчера и днес една и съща бебешка количка с едно младо семейство да е в парка. И стопаните на кучетата, както винаги, те нямат избор. Тя по София, тук вече излиза вятър и аз ще съм принуден